върви му на нашето село. Като по вода му върви, каквото щеш ми кажи. Ето, от един месец имаме пак нов кмет. Като се изредиха всички в село да кметуват, дойде ред на Коста Лалин кендата. Е, простовате кендата и не може даже и да се подпише. Но дядо Лучо Расилния му е роднина по женска линия и обеща да го научи половината азбука поне. Случи се така, че един месец след като го назначиха, отиде делегат в града. Отбил са при околийския, инструктирали го, наредили го и като се върна, като почна да издава едни заповеди, да налага едни глоби, да ти се изправи перчема на главата. Още първата неделя издаде заповед населението на селото да се движи от дясната страна на улицата. А сега ли? Ти мен ме знаеш, аз съм човек изпълнителен. Данъците си плащам, законите спазвам, ама такова нещо съм в невъзможност да изпълня. Отивам онзи ден на воденицата да смеля една турба брашно, да направи бабата качамак за децата. Пред хаджидончовите върби, като са плеснали един гьол, един маток от дъждовете, ни отляво, ни отдесно може да минеш. И аз, значи, прецапих през средата и изпаднах нарушение. По-нагоре пък от дясната страна струпали материал за строеж. Още по-нагоре до Чакърови пък кубици дърва наредили. Ами, моста на реката, дето е само от една града, как ще го миниш от дясната страна? Аз да не съм циркаджия да вря по десния ръб на гредата. Та искам да ти кажа, дещо аз не мога да изпълня заповедта на Коста Лулин черната свиня ли ще изпълни, или биволския бик, или пък Минко Калайджията, дето се пиян и криволичи на всички страни. Не свикнало още населението с ходенето от дясната страна, друга заповед издаде празника. Населението на Голо Бърдо всяка неделя да ходи на баня. А сега де. Срещам събота вечер дядо Дойчин Бъкела и му викам: бързай, старо, бързай да те окъпи бабата, че да не празнуваш утре в дранголника. А той ми отвръща: дан съм си изцапал пилините, че варя ма къпят бе. Като ме удари един дъжд на нивата, ще ме окъпи и толкова. Ти остай туя ми, то това диване щяло да ни режи ногтите и да наподстригват, и той чули го? А, не съм го чула, ма как тъй, бе, ногтите. Що нокета е важно нещо. Човек да се почеши му трябва нокет. Възел да развържи, орехова ядка да си изчувърка, например. Онзи ден разправя дядо Лулчо, като се развикал, като се разкрещял из общината. Какви са те сгъски гасоци, разни дребни поколения, дето врязкат, кряскат на димова поляна и замърсяват хигиенността на селото. Да би барабана да си ги приберат по къщите и дворищата, че иначе ще ги арестувам до крак и стопаните ще глобявам. Разбрали, дядо Лучо? На пет места из село да викаш, и силно да викаш, че и Станчо глухия да те чуй, че и той има гъски. Изпълних, вика дядо Лучо, заповедта точва в точа, ма нали населението изпаднало без съзнание по тези въпроси? Пак и гъската, животно ли да ти разбере от конституция и реформа? Промушили се през плетища, през порти, проточили ши и заминават фамилиарно към забранената зона. И не вървят кротко и легално, ами като се развикали, като се разкрещяли, чул ги кендата, докато се закупчее кълцуните и се облече новата антирия, димова поляна побеляла от пирушина и наново потънала в нехигиенност. Веричката им поганска, развикал се кендата, аз ще ви науча да ме запомните, кога съм кметувал в село. Развикал се, събрал полската стража, дядо Лулчо, писара и ги подбрали към общината. Добре, ама то дива гъжа природа. Едно насам бяга, друго нататък. Като процапело през средата и мичулпанкиното куче, някои се разхвърчали и безследно изчезнали. Както и да е, закарал ги кендата в общината, ударил катенара на вратата и се отишъл в къщи. По едно време, като се разкрещяли уния мити гъски, па, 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 цял женски конгрес. Привалило пладня, започнало да се мръква, а кендата хем не знае какво да ги прави, хем се чуди.
Ходи из двора, те кряскат ли, кряскат и не спазват дисциплината и чинно почитанието. По едно време дядо Лучо го доближил и му рекал: кмете, такованка на етята с работа, мъчна работа. Съци ги имаме, нито пък е коза или овца по белега на охото да разбереш коя на когой. Ами я да вземем да ги пуснем, да ги пуснем, че я лисица ще влезе, я пипка ще ги хване, ще стане една, дето не е за разправене. Мислил кендата, дърпал се по мустака, чесал се за духото. Бе да ги пуснем, бе дядо Лучо, да ги пуснем, ама ще ни се смеят и малките гъшета. Ами виж какво, аз ще взема да отида на лози, пак ти откови две дъски от оградата, че да носа миса пръждосът да ги пипката и стръжка дано. А, рекал дядо Лучо, хем закона такованка не е, хем и те ще си идат при стопаните. Утишъл кендата на лозито, отправил дядо Лучо две дъски от оградата и те две по две като пансионерки потънали из кривите улици. Та такива работи в наше село с кмета и гъските. Нито той разбра нещо, нито общинската каса. Само дядо Лучо, като се разтършувал из купривата и шубраците, намерил си десетина топли гъши яйца, намушкал ги в пояса си и си тръгнал за вкъщи ухилен като разрязан пъпеш, за да му ги опържи бабата за вечеря.